Здравейте хора, аз съм Цъкъл Младеж и днес играем Fire. Това е нашия пул за бягство. Да, трябва да убедем тази банка, това е целта на играта. И аз викам да действам стелт, но ако някой дойде... Ай. Богом, извинявай. Много съжалявам. Идеално. И не знае, че действам в стелт. Няма да се действа стелт. Никой да не влиза. Никой да не влиза. Той ще го преначкам. Цак. Още искаш ли? Добре, вече може да влизате. Точно на тази банка може да я убеда. Напълно стелт. Така че ето тук има зодци, аз в тях съм влизал. Много е яко. Опа, играем на Very Hard. Много голяма трудност, значи по-бързо е всичко, освен машините. Машините даже са по-бавни. Не се радвам, че съм с ботове за сега. Оп! Ти да се саботираш и се опитваш. Ой. Така, ако искате ще снимам по-редовно на тази игра. Казах ви, по-бързо идва всичко. Тия са мощни, мая. Сейфте! Там бил килмет. Аз тръщам да излезам, без никой да ме види принципно. Това ми е стратегията. Ама разбира се, то ще идват и отгоре, а не кой е тук. Аз правим машината. Идвай. Стани. Скрия под заложника. Не ти ли казах да ставаш? Имам заложник. Къде са слотовете? Ченгета тук! Давай, ще ми развадите перфектната машинка. Без закапвам, вкарам красивия плана. Никой не може да разваля машината без да казвам, така че
искам да се използвам тежката, т.е. оръжието, по-силното оръжие. Кой хвърли димката? Няма да има скоро късмет. Да, един трябва да се качи горе на покрива. Ще бъда аз. Защото и оттам идват. Тук снайперист, нещо. Не. Там снайперист, нещо. Ой, не. Сериозно? Сериозно? Аз едва не свързвам това в края и никой не... Снайперист нещо. Не. Влизам. Ой, ой, ой. Прикривайте ме. Прикривайте ме! Айде, прикривайте ме! Поправям машинката и никой не ме прикрива. Блокил. Нямат ли? Даже танцуват. Учиха. Все едно танцуват. Оф, откъде идва? Аре, ченгеси. Сори. Но това ти е работата. Нищо друго освен да силват. Слагаме това тук. И ще го изхабя след малко, защото ме хилва адски много. Така, тичай, тук е безопасно до някъде. До някъде не. Оп. Ей, безопасното място, което има тази банка е тук, нямам карта. Имам машина, но са който е там, край с него. Вие! Само да не стане край с него. Това ще боли. Кой ще дойде сега? Кой? Машинката почти е готова. Има 4 минути. Някой да ме пази, тапаци и такива. Аз правя машинката и никой да ме пази. Сега ти ще се го изядеш. Прави се да стреляме. Но 4 умряха от моя пистолет, без да се прицелвам. Точно. Да, минута и нещо и ето така се прави при тази ситуация. Ооо, май видяхте, надявам се, че сте видяли къде го изхвърчах каската. Трудно ще измъкването горе. Ще има снайперисти яко. И само аз мога да взимам чанс, защото само аз съм играч. Все още не съм хабил. Калашника е лесен да оперева. Почти. Ой. Пазим се, когато я вижте, тук има това вече искате да се изневя? Вече се изневи. Откъде идват също? Как си изневен? Ще си изневя.
вратата. О, вратата се отвори. Но другата врата не е отворена. Оп, оп. Знаете ли кой съм аз? Не, май не знаете. Аз съм последният човек, който ще види. Винаги съм искал да го кажа. Тази реплика. Брониран камион, брониран. 130, много са, много са. Скоро ще дойдат и войници, ако се забавим още малко. Да. Слагам тази машина тук. Казвам на тия топази да пазят. Машината с живота си. Ой! Да, така. Оцелихме го. Убил единия. Ой! Много са, много са, много са. Отивам да си изправя това. И машината, разбира се, се е повредила. Защото тя слабо умници не пазят. Стойте тук са. Да, този кажеш нещо и те веднага ще дойдат до тебе, въпреки че и казваш излично дали идват, а да пазят машината. Оп, един дойва. Ще дойде при мен. Том дойде. Така. Ой. Кисло! О! Направих лъпски скок. Мани. Тук е... Фууу. Сега той ще се телепортира до мене и да му припът стана 2 гигабайта. Та върнах и той ме спасява. Сега виждам къде има снайперист. Спасявай! То аз нали мога да издържа много дълго. Идеално. Дай ми патрони и ще... Познавам ли ви? Оле, мали. Хелп! Бягам. О, да, щит. Ще викам хелп. Ама след малко. Оп. Как се взима? Как? Не можете да се вземе щит в тази игра. Искахте да се изнервя? Изнервих се. О, къде сте? Когато куче се изнерви, става лошо. Когато аз се изнервя, става още по-лошо. А когато аз съм Уоу!
Много яко. Сега ще подготвя турбите тук. И ще се нервя. Докато те ги ставят. Така взимам една турба. Нахелвам се. О, шит. Какво става тука? Ох. Най-пряко е през главния вход и е най-опасно. Умник. Тръгваш да бягаш ли, не? Тук бягането е забранено. Само парите са позволени. Аз ще поудея. Трябва още малко турби останаха, аз не мога да отида. Добре. Съжалявам, пич. Ставя го за общото благо. Да, и сега ботът като не дойде. Не, ботът го спасява. Аз не мога да поема този риск. И на малко си помислих, че ще се казваше дай, първа банка, първи провал. Но няма да е провал за сега. Никой да не тръгва без мен, но може и да тръгне. Иди вътре, бе! Аз съм луд. Не съм. Вярвам. Ще има ли? Идвай насам. Ще имаме достатъчно пари. Всъщност ще имаме не знам колко пари. Още две турбини не могат да поемат този риск. Айде отивай. Един джойпа! Юпи! Ще се видим, когато нещо интересно се случи. Или аз мра. Повече възможно да умра. Пари! Всички пари ли са? Не, още една турба. Надявам се това да успее. Аз съм имал жилетка, така че леко ще се опитвам да стена. Айде! Да бях смел като ние. Хоп! Уви! О, тенкс! Сам вече се изнервих. Още турби има ли? Шит! Не ми покажете за турбите! Да бягаме! Айде всички турби са вътре. Айде, аз ще карам. Да, всички са. Всички сме вътре. Какво чакаме? Да! И път няма да се казва първа банка, първи провал, а ще бъде дай! Първа банка, първи успех! Да, хора! Сега ще видим колко пари ни е дал и дали можем да си позволим нещо яко. Да! Взели, бейбе! 80 лева! Така да си избереме като... Аз избирам тази. След 5 секунди. Не е маска супер.
Сега виждам много лъжа. Не, пари, 40 000. Благодаря, много полезно. Да, ние сме зверски екип. Босът е най-отпред. О, да. Да видим. Имам 2 калашника. Мога да си купя някаква маска, но не искам в момента. Нека скачам броня. Тая мисче. Ръце, бокс, нож. Трябва да купя следващото оръжие и то е. Ето това. Не, аз колко пари имам? Добре, това оръжие си латопс, аз къде ми пише парите за Бога? Охо, ето ми ги. Шутгън, мисля, че помпа или шпал, това е една флот. Или пистолети. Или 2 пистолета. Е помп шутгън, което е. Нямам. Шутгън е скъпичък. Мисля, че ще купя това и това е колкото шутгън. Купувам това. Надеждата да е хубаво оръжие. И очаквате следващия епизод на Пайдай. Адски скоро. И пишете в коментарите, ако ви е харесало. Пишете коментар. Абонирайте се за моя канал. Харесвайте това видео. И да, много да съм направил, да съм ви помогнал някакси. И чао от мен. Или все още не. Чао от мен.